Вие сте с Всяка сутрин. Продължаваме с живата връзка, която ви обещахме. Димитър Патарински на живо от парламента разговаря с съпредседателя на Патриотичния фронт Валери Симеонов. Добро утро от парламента. Разговор за политика с съпредседателят на Патриотичния фронт Валери Симеонов и председател на Националния фронт за спасение на България. Разбира се, с него ще си говорим за актуалните политически теми. Това, което се случва с бежанците, знаете, една от заслугите на Патриотичния фронт е да бъде изградена телената ограда на нашата граница. Няма как да не си поговорим и за това, хипотетично или не, ще прелитат руски самолети през въздушен коридор от България към Сирия. Ще си поговорим и за това какво се случва в енергетиката. Една тема, която също набира скорост в месеците септември и октомври. Няма как да не си поговорим за всичко това, което съпътства живота на българите през тези месеци и какво се случва в управлението на страната. Господин Симеонов, добро утро. Добро утро. Да започнем с това, че има хипотеза руски самолети да прелитат през въздушен коридор на България. Това е хипотеза ли или наистина има такъв план, за който Борисов е бил уведомен от генералния щаб и от министърът на отбраната? Аз нямам информация, но ако това е официалната информация, трябва да я приемем като такава, като верна. Това, което каза Борисов в едно изказване, е, че по-добре е да прелитат руски самолети, отколкото да има самолети, които да вадим и да вадиме пилоти от Черно море. В този ред на мисли, това нарушение на законодателството ли е? Защото Борисов по този начин взема функциите на президента и от друга страна се говори, че всъщност той е направил предателство предвид това, че пуска руски самолети, предвид, че ние сме член на НАТО. Ами аз не мисля, че Борисов взема функциите на президента. В края на краищата смисъла на това, че президента е върховен главнокомандващ по Конституция, според мен е съвсем друг, съвсем общ. Той съответно може да бъде инициатор на актове, за които не искам да споменавам, така не особено приятни, нали? Но той е като един вид върховен главнокомандващ. Оперативното командване се извършва от съответното Министерство на отбраната и съответно министър-председателя. Така че според мен той има правомощията и задълженията да взема решение в тази посока. Сега, друг е въпросът конкретно за случая, дали трябва да се допуска или не. И знаете ли, аз не бих желал да коментирам изказването на господин Борисов по отношение на пилотите, паднали в Черно море. Смисъл на суверенитета на една държава е точно такъв, нейните граници да бъдат охранявани. И сухоземните, и въздушните, и морските, и водните. Така че въобще не подлежи на коментиране недопустимостта на преминаването на каквито да било чужди военни самолети без съгласието на българската държава. Тя процедурата е много ясна, господин Симеонов. Ако има прелитане на руски самолети, най-вероятно нашите изтребители трябва да ги засекат и да ги направят принудително кацане. Другия вариант е предупредителни изстрели и след това да бъдат свалени, ако не се подчинят на заповеди, защото ние охраняваме южния фланг на НАТО. Това е отговорност. Точно така, и в момента не говорим само за руски, говорим за всякакви други чужди самолети, пътнически, военни, няма никакво значение. Повтарям, българските граници, българското въздушно пространство е суверено и е задължение на, както на министъра на отбраната, на въоръжените сили, на министър-председателя, да спазват този суверенитет, да го осигурят. Въобще няма тук да коментираме единични случаи, два случая, пет случая, коридор и така нататък. Няма значение, повтарям, да не се внушава, че България има антируски такива амбиции или пък военни намерения. Не става въпрос за това. Независимо дали са руски, дали са македонски, дали са гръцки, дали са румънски, всяко прелитане на самолети трябва да бъде съобразно международните норми. С други думи, трябва да бъде съгласувано. Това е въпрос, не виждам какво повече да се коментира. Ясно, става въпрос, че нали, ние сме страна членка на Европейския съюз и имаме позиция, Русия пък има своите интереси в Сирия. Аз искам да е ясно едно. Това, че сме държава членка на Европейския съюз и на НАТО, не означава, че американски самолети могат да прелитат без разрешение. Те могат да прелитат само в рамките на споразумение за водене на военни учения
допуск, допускане, всичко, което както трябва да бъде по правилниците, по законите, разрешено. Как обаче си обяснявате този сигнал до Цацаров, който беше изпратен в неговата пощенска кутия от протестна мрежа, именно за това, което Борисов казва относно руските самолети и този план? Еми, какво да коментирам? Подаде се сигнал, вероятно имат основание, точно на база на това, което до сега говорихме, на всички тези разсъждения. Трябва да се види закона, ако има нарушение на закона, то трябва да се вземат мерки, независимо кой го нарушава. Добре, да минем на темата за бежанците. Как си обяснявате това, че ще има нова среща на върха в Европа и че на този етап не се приемат бежанци на територията на Европейския съюз? Като защитен рефлекс на Европейския съюз, нормално поведение. Аз очаквам и доста сериозно развитие в тази посока. Сигурен съм, че Европейския съюз ще преодолее тази огромна криза, която е на пръв поглед така хуманитарна, но всъщност това е много сериозен икономически удар върху държавите в Европейския съюз. Европейския съюз е съюз на държави с достатъчно опит, с достатъчно силна икономика и възможности, така че да се реши въпроса. Сами виждате, че всяка държава по-отделно взема съответните мерки. И тези мерки са такива, каквито взе България една, може би, първа. Така че ние трябва да отчетем и да сме така горди с това, че първи започнахме изграждането на защитно съоръжение на ограда. Не случайно ние настояваме в нашата програма, предизборна програма. Не случайно успяхме да постигнем облекчителен режим по отношение на обществените поръчки, свързани конкретно с изграждането на това защитно съоръжение. Получихме съгласието и на от останалите парламентарни групи. С други думи, по този въпрос парламента беше единодушен и добре, че беше, защото в момента самия строеж на оградата и построения участък са достатъчно възпрепятстващи фактори срещу този огромен поток. И не случайно този поток, както виждате, не минава през най-късия път, логически най-лесния сухопътен участък между Турция и България, а минава през островите, през водната граница на Гърция, пренасочва се оттам нататък през Македония, през Сърбия. Всичко това показва, че каналджиите са наясно, че нашата граница е така по-добре охранявана, което е така достоен факт и той трябва да се казва това. Казахте като че ли с носталгия, че добре, че тогава имаше мнозинство и приехме това решение за границата. Сега така нещата към днешна дата не стоят толкова солидно, преди това, че и антикорупционният закон на госпожа Кунева не мина, а той е с залог на реформа и борба с корупцията по високите етажи. Знаете ли, аз съм против така профанизирането, елементаризирането на решенията на Народното събрание и политиката, която се води в тази сграда, защото вътре в нея също има определена политика. Всички наши избиратели, ваши зрители, български граждани трябва да знаят, че в България в момента управляващите нямат мнозинство. Това мнозинство е плаващо. Един вид има закони, по които то получава поддръжка, но има закони, по които не получава. И поведението на групата на Патриотичния фронт е изключително предвидимо. Всеки може да предвиди дали ние ще подкрепим един законопроект или не. Ако този законопроект го има в предварителната програма, която сме се подписали, под която лично аз съм поставил подписа си, след като много внимателно сме се запознали и сериозно сме променили тая програма на управление на България, защото това беше условието ни да подкрепяме. Ако се спазва програмата, ние подкрепяме. Ако не се спазва, не подкрепяме. Вие обаче, господин Симеонов, много пъти казвате, че вие подкрепяте програмата за управление на страната, да. А постоянно в интервюта ви се налага, ето и сега обяснявате, че вие не сте коалиционен партньор. Да, защото се опростяват, да не кажа чак, че се опростачва всичко. Някак си се внушава едно такова черно-бяло или пък едно шаблонно поведение. Казвате ми, вие като подкрепяте правителство, трябва да ги подкрепите. Няма да го подкрепим ни на всяка цена. Никога не сме поемали такъв ангажимент. По-скоро трябва да се разбере, че много често някои от партиите от управляващото мнозинство се опитва да прокарат техни закони по чисто някой път даже лобистки причини, някой път по чисто политически и популистски причини. Има недобре изпипани закони, така беше закона на Миглена Кунева. Той беше на Министерския съвет, нали, антикорупционния закон, но той беше пълен с безумици. Което го атакуват с анонимните сигнали, май не се оказа, че е доста сериозно. Явно се оказа, че си има такива действащи закони, а ние не си ги нямаме нужда от такъв нов закон. Не, няма такъв закон, който да позволява анонимните сигнали.
има сигнали, които се приемат от съда, сигнали на защитени свидетели или пък защитени сигнали. С други думи, те си имат подател, но неговата, но информация за неговата личност се задържат и се съхраняват по определен ред. Такъв филм с анонимни сигнали няма. Така че, нека да не правим такива. Ние правиме, господин Симеонов, закон за 10 000 души в държавата, които вземат висши ръководни длъжности и най-вероятно са обект на корупция, защото всеки иска да работи с тях. Те са изкушени тия хора, няма как. Значи, ние не сме против борбата с корупцията. Не бива така формулирайки въпроса да го внушавате това, защото най-последните, които могат да бъдат обвинени в корупция, сме точно ние. Е, да, вие нямате ръководни длъжности. Така че пак казвам да не опростачваме нещата. Този закон е написан калпаво, той трябва да се оправи, иначе пак няма да го подкрепим. От сега ви казвам, пак няма да го подкрепим в зала. Ако пак се използват като чисто политическа бухалка, с други думи идват избори, я да видим сега кои са добрите, кои са лошите. Е, няма да се хванем на тая въдица. Ние сме сериозно и отговорно. Като вие не го подкрепите, ще го променят, Движението за права и свободи ще го подкрепи и закон ще си мине. А ако се промени закона в тази посока, както и другата основна критика, която имаме към назначаването на шефа на бюрото от министър-председател, ако и там има промяна, както и някои други, те не са само тези недъзите на закона, и ние ще го подкрепим, защото ние сме за борба с корупцията, то спешна, незабавна и последователна борба. Така че ние ще го подкрепим. Но няма да го подкрепим, е така, защото някой си иска да си прави реклама за изборите. Е, па няма да стане тая работа, защото в закона е направен, повтарям, некадърно. Гарантирано от Валери Симеонов, че няма да стане. Някой да си прави предизборен пиар на... Ще се опитват, както и в други отношения също се опитват, но то се е на тяхната съвест и за тяхна сметка. Добре. Ние в тази глупава игра няма да участваме. Как си обяснявате, понеже казахте думата игра, това, което стана с посланниците, срещата, беше им представен закона и въобще това, което се случва? Те дават своята подкрепа за такъв тип законодателство. Това е различен закон, не го правим под натиск на Брюксел, а именно, както казахте ви, това е с решение на Министерския съвет. Аз нямам добра позиция. Всъщност Патриотичния фронт като парламентарна група изрази своята позиция на среща с посланиците. И нашата позиция е следната. Да си гледат тяхната работа и да не си пъхат носа в нашите вътрешни работи, особено в работа на парламента. Много са малки, за да се пъхат и да ни казват какво трябва да приемаме и какво не трябва да приемаме. Добре, защо се разделихте с ВМРО на местно ниво? Вашите структури по места ли така решиха или търсите наистина някакво ново развитие на НФСБ на местните избори? Значи няма как да търсим ново развитие, защото нашия най-естествен и близък партньор естествено, че е ВМРО. Ние нямаме партия, с която да имаме толкова много съвпадения и толкова общ извървян път, който вече е близо, нали, наближава защо година. Защо го прокарахте и на местно ниво, господин Симеонов? Защото не са толкова прости нещата, както в политиката преди малко се опитвате да ме провокирате. Ето сега ви казвам. И по отношение на подготовката на изборите в една коалиция или пък две партии, които сътрудничат на парламентарно ниво, не са толкова прости нещата и не бива да ги опростяваме. Знам, че простите хора обичат простите неща, ама нещата не са много прости, когато стане въпрос на места, че има... Така, на места има разлогнация, има разминавания, има личностни противоборства. Имаме два варианта. Един е вариант е да ударим по маса и да им кажем, ние ще се вярвате заедно, от което общия резултат ще бъде по-малък, отколкото механичен сбор на гласовете. Вече го ядахме тая манжа. Между другото, мога да ви кажа, че анализа на изборите, 14-та година на 5 октомври, парламентарните избори, които ни задължиха да бъдем народни представители, на тези избори се оказа, че в някои градове, например, като събереш резултата от 13-та година на НФСБ с този на ВМРО, общият резултат 14 години е по-нисък. Добре, а с другите... Какво показва това? Това показва, че не трябва да се действа като по военен устав. Не е така. Ние трябва да се съобразим с местните си структури. Това и правим. На много места се явяваме. Последно заедно, по тази тема. Места не се какво става с другите патриотични партии, които са в коалицията Патриотичен фронт? Те къде ще отидат с своите гласове? Те могат да направят своя избор къде да отидат. Някои отиват с други партии, те са си свободни партии. Тук визирате Горд, предполагам, на Слави Бинев. Не, Горд не е на Слави Бинев. Е, как да не? Ми не.
Че това не го знаете. Слави Бинев е член на НФСБ. Тези, които са останали в ГОРД, са се решили да ходят някъде другаде, мога да им кажа по пътен вятър. Пътен вятър мога да им кажа. А по отношение на други партии, мога да ви кажа също така, че членове на други партии са в нашите листи. Но всичко се решава от самите партии. И е различно. Не можем сега да кажем, че тук всичките са в една кошара и затова ще блеят заедно. И няма да стане, няма как. Добре, дайте за енергетиката да си поговорим. Мисля, че тук в политиката видяхме, че нещата не са толкова прости и има нужда от диалог им. А в енергетиката са абсолютно прости нещата. Те са така. Много се краде, много се е крало и в момента продължава да се краде. И това трябва да се спре. Иначе ще има фалит на Националната електрическа компания, която означава, че така както се бръкна българската държава и българския народ да плати 3 милиарда за КТБ, същото нещо ще стане и сега, само че при КТБ кризата беше окончателно решена. Вече нямаме банкова криза, нали? Това също трябва хората това, да между другото, преди време го каза Искрен Веселинов. Да, така, защото е истина, нали? Но с енергетиката може да имаме на всяка година или на всяка година и половина по едно КТБ. С други думи, по 3 милиарда, по 3 милиарда. Затова това трябва да се спре незабавно и по тази причина сме внесли законопроекта за прекратяване договорите с ТЕЦ Марица Изток 1 и 3, американските централи, защото те най-много лапат от цената на тока, която плащате вие, аз и всеки един от нас. Добре, Домощиев преди време каза, че енергийната мафия е по-силна от мафията в наркобизнеса. Едно такова сравнение. Така смята, така е казал. Може би има по-добро виждане по отношение на... Аз ви питам се на приходите на то какво стана и в хода. Може би разбира повече от приходите от наркотрафик. Аз не разбирам, нищо не мога да сравня. Кажете какво става с цената на тока и протестите, които така се готвят за промишлена... бизнесмените да направят за промишлена енергия. Ами прави се да протестират. Това решение не трябваше да се допуска. Това повишение не беше необходимо. Даже с цената на още забавене по отношение на вземането на категорични решения, защото мога да ви дам, ето сега новината ще ви кажа от вчера. Кажете. Така, никой не знае, никой не отрази тая новина. Новината е следната. Вчера лично аз зададах на господин Шефчович въпроса, ще се ангажирали с двата сигнала за неправомерна държавна помощ на държавата България към американските ТЕЦ от една страна и към ВЕИ-тата. Той отговори следното и това ви е голямата новина. Безспорно е доказано, че при ВЕИ-тата има непозволена държавна помощ. Сега очакваме писменото потвърждение на това, а второто, което каза за американските централи, продължава да работи отдела по конкуренция към Европейската комисия, така че и там вероятно ще дочакаме същото. Сега, след като е установено вече непозволена държавна помощ, от тук нататък ние вече сме свободни с развързани ръце, включително и министерството, включително нерешителния министерски съвет, най-сетне да вземе едно решение и да удари по надплащанията по-големите цени на ВЕИ-тата и дай Боже на американските централи. И тогава ще видите дали няма да стане това, което искаме в нашата програма, да се намали цената на ток. Ще има ли сигнали към прокуратурата, адреса? Има. И в чанцата ми даже носи един днес. Днес? Да. Ето, Валери Симеонов с новина по телевизия, канал 3, а не по ската. За бившата шефка на ДКЕВР. Едно хубаво сигнал, че да. Коя беше, мисля, че госпожа... Светла Тодорова. За нея. Да, за нея. И тя беше много малко на поста. Кога успява? Трябва да отивам на председателски съвет. Госпожа Цачева е дошла да ме покани лично, така че много ви моля. Добре, благодаря ви за това интервю. Добре. Валери Симеонов наживо от кулоарите на Народното събрание с новина в вето в тази чанта, която виждате и в момента. Валери Симеонов носи сигнал до прокуратурата срещу бившата шефка на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране Светла Тодорова. Това, което разбрахме като новина от неговото изказване е именно това, че вчера в разговор с Шефчович е казано и е потвърдено, че има неправомерна държавна помощ за ВЕИ сектора. От тук нататък очакваме това, което каза Валери Симеонов, да се случат нещата и да бъдат развързани ръцете. Той е председател на комисията, която се занимава с енергийните въпроси към 43-тото Народно събрание. Другите теми бяха свързани с политическият живот в страната. Очакваме, разбира се, днес да се случат и други интересни неща тук в парламента, както в пленарна зала, така и в кулоарите. Вие не смейте канал, останете с нашата програма. Сега отново към Милена Яниска и останалото от всяка сутрин и всичко по-интересно в сутрешния блок. Милена, към теб.
Много ти благодаря, Митко. Репортерът ни Димитър Патарински на живо от Народното събрание всеки ден. Той ще ви среща на живо с най-важните на деня от парламента.